Бързо, прецизно, стабилно, леко и компактно. Това е TNS 3000, оригинално немско ренде, което може с машинна прецизност да нареже твърди картофи, още по-твърди моркови и ряпа, да направи на финни кръгчета и резенчета тези дребни репички, за отрицателно време да нареже лук, чушка, тиквички, прас и най-голямата изненада – меки белени домати. TNS 3000 реже бързо, прецизно и безопасно. Това, което прави TNS 3000 коренно различно от останалите видове рендета, е събирането на приставките в едно, с хитро комбиниране на два механизма за настройки. Този определя дебелината, а този – формата и широчината. Изключително прецизно регулиране. Само с едно движение може да смените формата и дебелината на резените. TNS 3000 има още едно уникално предимство – предпазната шапка, която има функция 2 в 1, естествено. От едната страна има заоблени зъбчета, в които закрепвате зеленчуците и плодовете, а с другата страна може да изтисквате всякакви цитрусови плодове. Бързо, прецизно, стабилно, леко и компактно. Това е TNS 3000, оригинално немско ренде, с което ви смаяхме. А сега ще ви изненадаме приятно и с цената. Само за 49,90 плюс цена на доставка. Обадете се сега на телефон 02 402 7607 или поръчайте онлайн на eurotvshop.bg. Евро TV Shop. Пазарувайте изгодно, бързо, лесно и удобно.